към Кишишев, отново в опорен, там Итуа играе с глава, топката стига до Бернар Онанга Итуа, там какво стане, какво нарушение срещу Тиаго Мирасема и Радостин Кишишев, точно когато Христо Янев тръгна да замахва да вкарва топката в игра, Кишишев я взе с ръце, дръпне пред крака му и я постави на друго място. Разбира се, изключително опитен футболист Радостин Кишишев, знае кога какво да направи. В случая нямаше кой знае какви проблеми за него от съдийско естество. Тъч сега в полза на Литекс, край централната линия от ляво, Занев ще го изпълни. Скучен матч в началните 9, вече 10 minute. Няма положение пред grade, cu cele mai ridicate valori tot în regiunile vestice. În capitală vor fi condiții de burniță, iar noaptea și dimineața și de ceață. Temperatura minimă va fi de 3-4 grade, iar maxima zilei de mâine, în ușoară scădere față de astăzi, va fi de 12-13 grade. Така да подава към Илия Миланов надясно. Миланов срещу него е Асис. Миланов продължава да владее хубав брой подане към Христо Янев. Там до него веднага Киш.